Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Преди седмица беше открита есенната сесия на Европейския парламент. В своето слово по време на откриването председателят на комисията Урсула фон дер Лайен постави няколко акцента, представляващи предизвикателства пред Европейския съюз. По-голямата част от тези акценти са познати през последните години и фон дер Лайен просто препотвърди европейските ангажименти. Днес мой гост в предаването е политическият анализатор Димитър Джангозов. Останете с нас. Казвам добър вечер на Димитър Джангозов. Добър вечер. Господин Джангозов, все пак виждате ли нещо ново в политическия дневен ред на Европейския съюз, което ще се появи едва сега, тази есен? Едно от новите неща, които възникнаха наскоро, е свързано с ситуацията в Афганистан. Да. Съществуващите вече ангажименти на Европейския съюз за опазването на човешките права по целия свят, за борбата за... дори не непременно за демокрация, но за някаква стабилност, борбата с тероризма в този регион, излязоха отново на дневен ред поради проблема, който възникна след изтеглянето на Съединените щати. В своя позиция съветът, който наскоро се събра, посочи, че правата на жените трябва да бъдат защитени, посочи, че няма да бъде легитимирано, макар и да се създават някакви контакти с афганистанските управляващи от талибаните, те няма да бъдат легитимирани на държавно ниво, приети като равностойни управляващи. И в този ред на мисли това е едно от новите неща. И друго ново е, може би, свързано с инфлацията, която достига нива, които в Германия от 25 години не са виждани, толкова висока инфлация, растящите цени на природния газ, оттам електричество, очакванията за поскъпване и за тежка зима на много домакинства. И мисля, че това са по-нови неща. Според вас, каква е вероятността еврозоната да се справи с тази нарастваща инфлация, за която споменавате? Прогнозите на Европейската централна банка, която призна, че е подценила инфлацията, все пак са, че тази инфлация няма да бъде прекалено висока и ще се забави през следващата година. Подобни са и настроенията в Федералния резерв. Но фактът, че вече веднъж объркаха и подцениха ситуацията, а и миналата година пък надцениха в някои отношения необходимостта от възстановяване по определен начин с определени икономически мерки от пандемията, за мен показва, че все пак има сянка на съмнение за това дали проблемът може да нарасне. Високите са цените и на енергията, твърде високи. Общо взето, аз виждам от анализатори, че има две становища, които обясняват тези високи цени. Едното е свързано с така наречената зелена сделка, за която повече ще говорим по-нататък в предаването, а другото становище е с обстоятелството, че това е нещо нормално в резултат на възстановяваща се европейска и световна икономика. Вие за коя от тези две тези заставате? Аз бих казал, че факторите могат да бъдат отдадени и на двете, макар че повече се застъпвам на втората. Зелената сделка... Тоест на възстановяването на икономиката. Да, зелената сделка, както има и други фактори, например необичайно дългата зима на някои места, която доведе до това природен газ да бъде потребляван на повече от очакваното и съответно в момента търсенето и предлагането не се срещат, което води до повишаване, значително повишаване на цените. Някои виждат това и влияние от Русия, както и това, че тя диверсифицира до някъде и вече продава повече природен газ на други държави, съответно европейските по-малко могат да купуват. Смятам, че всяка държавна намеса в такъв порядък е нормално след това при възстановяването на веригите от доставки да се случват проблеми, да има несъответствие между търсенето и предлагането, и докато се възстановят всички тези проблеми, ще има подобни аномалии. Казахте, че отговорните европейски институции в някакъв смисъл са подценили опасността от инфлация. Можем ли да кажем, господин Джангозов, че те подцениха и необходимостта от доставка, свързана с електроенергия, ето, например, газовите доставки, тъй като логично е някакси, когато очакваш възстановяване на икономиката, да имаш очакване и че ще имаш необходимост от такива ресурси. Подцениха поради това, че
не точно табу, но не е политически коректно да се казва, че възобновяемите енергийни източници нямат този капацитет, който някои хора казват, че има, гледайки в перспектива, казвам, че на този етап те нямат възможността да заместят въглища и природен газ, да. Така че затваряйки въглищни централи, тецове ни, мини, ние просто се правим по-зависими от природния газ. В момента на европейско ниво има един тепърва възникващ проблем, поради това, че в Испания взеха решение да наложат регулации на определени компании в енергийния бранш, които се занимават с възобновяеми енергийни източници на тяхната печалба, за да може да е по-достъпно за домакинствата, което според привържениците на зелената сделка пък прави по-трудно едно потенциално развитие на тези технологии. Социалният натиск и във Франция, и в България виждаме въпроса с мариците, че води до разнопосочни мнения, да, от политици на най-високо ниво и наистина се подценяват според мен на реалностите, защото да си говорим за това, че искаме всичко да е зелено от възобновяеми източници, едно, но дали може да стане друго. В този смисъл, взимайки повод от това, което казвате, как виждате бъдещето на зелената сделка? Тя ще продължи ли да се развива по начина, по който това беше заявено още в началото на мандата на настоящия Европейски парламент? За момента заявките са такива. Ако зимата е прекалено тежка и социалното недоволство доведе до политически промени, напълно възможно е или държавите да разводнят целите, да кажем, те са поставили 55% намаление до края на това десетилетие, може просто да намалят 45%. Да. Или пък най-вече да не си изпълнят целите, както често се случва в различни международни договори. Смятам, че ако по такъв начин продължи както инфлацията, така и цените на природния газ, ще се наложи да погледнат по един по-прагматичен подход много държави. Може би много от целите няма да бъдат изпълнени на време. Ако вземем България, предполагам, че това е явление, което се наблюдава и в други страни от Европейския съюз. Ето тук у нас, например, енергийният сектор на практика е изцяло в публичната сфера. В този смисъл, доколко за да имаме необходимите цени, тези, които така са удовлетворяващи и за бизнеса, и за гражданите, този сектор трябва да бъде качествено управляван. Тъй като предполагам, че при прехода към зелена енергия много голямо значение ще има и самия менеджмент на този сектор. Не знам дали категоричният подход в една или друга посока т.е. евентуално вкарване на повече частни играчи, вероятно, да, би било положително. Така или иначе, ако те са в сферата на възобновяемите енергийни източници, тяхната голяма зависимост от субсидии и от регулации, според мен пак ще остави всичко в ръцете на политиците. Един толкова регулиран сектор и една толкова по своя характер изискваща държавна намеса промяна като зелената сделка, няма как да не доведе до тежка, голяма роля на държавата. В България за мен големият проблем е именно липсата на желание, на смелост, по-точно да се говори истински за този въпрос, защото тези 20 000 души, които работят в мариците, например, да, никой не иска да каже, ще затваряме или ще променяме, но същевременно не трябва да се стига и до ситуация като в Полша, където в момента заради една, мисля, въглищна мина ще плащат 500 000 евро глоба на ден, но дори те казват, готови сме да я плащаме, по-добре ние по този начин. Така че ако политиците се ангажират повече с отговорното говорене по тази тема, дали ще повече в държавни или в частни ръце, ще има добър резултат. Като споменахте за Полша, аз паднах на информация, свързана с полската страна, че тя е напълно готова, дори вече едва ли не е взела решение да се откаже изцяло от руския газ. Ако това е така, господин Джангозов, на какво да го отдадем? Възможно ли да го отдадем и на обстоятелството, че Полша договори затваряне на въглищните производства чак през 2036 година? Със сигурност Полша с нейната значителна зависимост от въглищата, тя просто не вижда друга алтернатива и в геополитически план за нейната енергийна независимост е най-добре да отлага колкото се може повече това затваряне на въглищата. Има и други държави, които
по някои теми са по-скоро в полския лагер. За Чехия мога да дам пример, макар че там е по друга линия, техният президент Бабиш посочи, че трябва да има промени в определени текстове на зелената сделка, защото регулации, влизащи в сила от следващата година за производство на автомобили с определен тип двигатели, биха ударили сериозно тяхната економика. Там много хора са ангажирани в автомобилния сектор, т.е. малко по малко онези цели, които си заложиха през 2019-та, се вижда, че особено в контекста на възможното социално напрежение ще бъдат отложени най-вероятно. Така че не бих посочил с пръст като лоши непременно Полша или Чехия. Те си гледат своя интерес. Ако се върнем отново към изказването на Урсула фон дер Лайен, с което тя откри сесията на есенната сесия на Европейския парламент, по отношение на борбата с пандемията, там имаше едно изречение, че това е маратон, а не спринт. Можем ли да предположим, че по този начин фон дер Лайен всъщност апелира за търпение? Да, както и че наратива, че трябва просто да изчакаме няколко седмици след това месеца, очевидно не се оказа верен. Тази пандемия е голямо предизвикателство и ще трябва време. Не мога да се ангажирам, разбира се, с години, но всички експерти, които в началото говориха да едва за няколко месеца, в момента се вижда, че нещата ще продължат, предполагам, поне толкова, колкото са продължили до момента. И тя апелира за търпение. Надявам се, че процесът по вакцинация, както и онези мерки, които от европейско равнище се отпускат за възстановяване и за подпомагане на засегнатите сектори от пандемията, и в България ще се развият така, както и в другите държави, защото някои държави изостават и тя иска да адресира именно проблема в тях. То в рамките на Европейския съюз, ако говорим за изоставаща държава по отношение на вакцинационния процес, това е най-вече България. Най-вече, да. По данни от днес, в световен мащаб вече са поставени 6 милиарда дози ваксини. 6 милиарда. Да. На този фон, как си обяснявате вие това изоставане в България, при положение, че достъпа до всички ваксини, одобрени от Европейската агенция по лекарствата, е съвсем свободен? Ако трябва да опитам да правя един по-социологически анализ, мисля, че този разлом за или против вакцинацията се наложи върху вече съществуващи разломи. Така както в крайно дясната алтернатива за Германия или пък партията на Найджел Фараш, крайно дясна или пък крайно леви, възприеха един доста конспиративен подход. Просто в България съществуват такива настроения. Дали причините са икономически, културни или други, не мога да определя, но аз бих казал, че има едни 70-80% от хората, които са по-скоро скептични към институциите. Ние имаме много голяма криза на доверието и начинът, по който политиците комуникираха тази кампания, може би не беше най-добрият. Дори много политици, които са вакцинирани, се стремят да не го казват това тук. И за мен просто трябва, ако те вярват в това нещо, да бъдат по-смели и да го заявят. Ами наскоро имаше едно социологическо проучване, мисля, че беше на Галъп, да, според което 45% от българите категорично заявяват, че при никакви обстоятелства не биха се вакцинирали срещу COVID-19. Предполагам, че тези политици, които вие имате предвид, не го казват ясно, въпреки че са вакцинирани, именно защото разделението е почти по-равно. Да, и като имаме предвид, че са вакцинирани, мислят, че 20% някъде с две дози, да, останалите се колебаят, и това не е най-удачната теза. Има много други подобни, удачната тема, има много други подобни теми, по които обществото е така настроено, като например еврозоната, че повечето политици, дори подкрепяйки, защото в последния парламент не ми е известно кой не подкрепя влизането в еврозоната или пък в който и да е по-последните, дори националистите, но там почти никой не говори ясно по тази тема. И това води до едно голямо разминаване между това какво правят политиците и държавните институции, управлявани от тях, и това, което хората мислят. Излиза, че те не са толкова функция на тях или че политиците не подхождат отговорно, за да им вдъхнат доверие. Що се отнася до еврозоната, в момента инфлацията в България е някъде на около 3,7%. Едва ли може да има съмнение, че в следващите месеци до края на годината в най-добрия случай ще прехвърли 4. Но все пак, господин Джангозов, тя е по-ниска от инфлацията в много страни от еврозоната. В този смисъл тази ситуация
обща инфлационна ситуация в Европа в момента, тя по-скоро приближава ли ни или по-скоро ни отдалечава от еврозоната? Според мен на този етап нещата не изглеждат твърде благоприятни, макар че ние си имаме процедури, по които ще вървим. Вероятно, ако социалното напрежение, мерките, икономическите срещу пандемията продължат, ще се случи това, че обстановката няма да бъде благоприятна. Надявам се да няма високо задлъжнели държави, но сякаш нещата може и да отидат натам. Добре, нека сега да направим кратко прекъсване. След него ще се върнем в студиото и ще продължим разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с политически анализатор Димитър Джангозов. Нека да продължим темата за инфлацията от първата част на предаването господин Джангозов. То е всеизвестно, просто безспорен закон в икономиката е, че когато има по-големи обеми на парично предлагане, това само по себе си също води до инфлация. Но в този смисъл така наречения план за възстановяване на Европейската комисия, поне тази инфлация, която се генерира и ще се генерира в резултат от него, според вас била ли е предварително преценена от компетентните институции на Европейския съюз? Беше очаквана по-висока инфлация, но не в тези размери. Много икономисти обвиняват цялостната политика на централните банкери от много време на лесни пари. Да. За това обстоятелство бяха раздадени много средства и в Съединените щати, трилиони долари. 2 трилиона. И да се спуснат просто такива хеликоптерни пари не е нещо, което може да доведе до дефлация, така да го кажа. Така че е нормално да има такъв процес. Може би тя не беше преценена по достатъчно добър начин и трябва да бъдат по-внимателни институциите, когато занапред действат. Защото от заявките им към този момент аз разбирам, че те очакват тази инфлация да се забави в един момент, но продължаването на настоящата политика или още повече засилването на политиката на лесни пари, само и само да се отговори на определени политически настроения, ще политизира твърде много институциите, които водят тази политика. А има ли опасност всъщност тази инфлация така изкуствено да бъде удължена във времето, тъй като на мен ми се струва, че част поне от нагласите за борбата срещу нея пак са свързани с увеличаване на обема на паричното предлагане? И това е възможно. Това е инструмент, който някои биха използвали. Определени политици ще се възползват от това, но както казах, според мен е по-добре да се подходи консервативно, а не не да се слушат някои политици в тези ситуации. Отново ще цитирам конкретно изречение от изказването на Урсула фон дер Лайен. То беше свързано с необходимостта, както тя се изрази, че трябва ясно да се върви към създаването на Европейски отбранителен съюз. Точно по този начин се изрази тя. Европейски отбранителен съюз. Причината за това подобно изречение да влезе в нейното изказване, конкретно с Афганистан ли трябва да я свържим с ситуацията в Афганистан, или това е ясно очертана тенденция в рамките на Европейския съюз, която Урсула фон дер Лайен просто сега назовава на ясен език? Говоренето за този вид съюз, който да ни направи една идея или повече от една идея по-независими от Съединените щати, говоренето за стратегическа автономност е нещо от години, което покрай встъпването на власт на новата администрация на Байден, някои очакваха да се смекчи, защото Доналд Тръмп беше известен с някои сблъсъци между САЩ и Европейския съюз. Оказва се обаче, че и назряват най-различни конфликти и различните политики, да кажем, по отношение на сигурността на тези два блока или пък по отношение на технологичните гиганти, които едни държави искат, те са предимно американски, искат да бъдат с по-високи данъци и по-добре регулирани, водят до подобни различия.
Бих казал, че колкото повече и от госпожа фон дер Лайен, и от Борел се говори за стратегическа автономност и от този общ европейски съюз, който е само на хартия, например ПЕСКО, толкова повече се отдалечаваме. Сякаш и това не е толкова по тяхна вина, колкото поради необходимостта да бъдат подкрепени на ниво, да кажем, Европейски съвет или съвета на Европейския съюз, защото ако погледнем политическите послания, Европейският парламент е най- идеалистичен, понякога дори радикален. След това комисията се опитва на по- по-оперативно ниво. Да, реалистична рамка да постави желанията и политическите цели на Европейския съюз. И най-накрая понякога мечтите умират в Европейския съвет. Да, където виждаме, че съвсем други теми ги вълнуват. Да. Но това е може би и нормално. И бих казал, че е много важно какво ще стане не толкова в европейските институции, колкото и в европейските държави. Предстоят след около половин година избори във Франция, след няколко дни само в Германия. И за Германия особено е много несигурно какво ще стане, каква коалиция точно ще има. Така че сякаш и техните нагласи и на това правителство, което ще се сформира, според мен, трябва да се отчитат. Ако Франция потенциално там би могло да има някакъв риск, но за изборите, които са тази неделя, всъщност парламентарни избори в Германия, според вас има ли значение кой ще ги спечели, как ще се формира правителството от гледна точка на европейските политики и въобще обща външна политика, която Германия ще продължи да следва? С оглед на това, че най-вероятно ще бъдат изолирани двете крайни партии, крайно лявата и крайно дясната, и че системни... Алтернатива за Германия, да. И така наречените Делинки, да. Бившите ГДР. Комунисти от ГДР. Да. С оглед на това не очаквам радикална промяна, но сякаш най-различно би било управлението, ако християн-демократите бъдат изключени от него и се създаде така наречената светофарна коалиция. Това са най-несигурните избори в Германия, защото има 40% от германците, които казват, че не са решили как да гласуват на този етап. Те са само след няколко дни изборите. Дори в България, където... Дори не са след няколко дни, а са след ден-два. Да, в неделя. Дори в България мисля, че правилото е 10% решават деня на изборите за кого да гласуват според екзит половете и други 10% няколко дни по-рано. Тоест несигурността ще доведе, може би, до интересни неща и ако социал-демократите победят и създадат правителство с зелените и с либералите или пък дори някаква по-интересна конфигурация на малцинството, то е възможно политиката в някои отношения да бъде променена, но предстои да видим как. Все пак това са нови политици, ние свикнахме много години с Меркел, която е по-прагматична, отколкото... Да, 4 мандата. Да. Така че може да има и нови неща. Но Олаф Шолц, който е председател на германските социал-демократи, той в момента е министър в правителството на Меркел. Ако те така получат шанса да формират правителство, той ще бъде и канцлера. Всъщност, ако се стигне до този вариант, господин Джангозов, социал-демократите да бъдат носещата партия в едно следващо правителство, следваща правителствена конструкция в Германия. Можем ли да предположим, че компромиси с зелената сделка почти няма да има? Още повече, че ако правителство се формира около СДП, то при всички случаи ще бъде подкрепено от зелените. Със сигурност тогава ще бъде още по-трудно да се мисли за компромиси в това отношение. Макар, че и самите християн-демократи са се показали като привърженици на зелената сделка и на политиките по нея. И в този ред на мисли, ако левите сформират правителство, вероятно политиките ще са още по-ясно заявени. Приключваме. Възползвам се просто все пак от това, че сте в студиото на Военния телевизионен канал тази вечер, за да ви попитам и за така нареченото споразумение AUKUS между Великобритания, Съединените щати и Австралия, което постави френския президент Макрон в малко неудобна ситуация. Според вас този вектор за някакво ново измерение, свързано с международната сигурност, ще се превърне ли в конкурент на НАТО или просто ще стигне до момента, в който той ще бъде негово допълнение?
По-скоро го виждам като потенциално негово допълнение, дори не е като настоящо, защото нормално е Съединените щати да поставят повече акцент върху този регион, бидейки... Азиатско-тихоокеански. Да, бидейки конкурент толкова... бидейки Китай толкова голям техен конкурент, но Русия не е престанала да бъде конкурент, така че смятам, че тя няма да оттегли ресурсите си от тук. Господин Джангозов, благодаря ви, че бяхте наш гост тази вечер. Разбира се, продължаваме да ви каним и за напред. Хубава вечер ви желая. Хубава вечер. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви хубава събота и неделя с програмата на Военния телевизионен канал.